Гледай насам, Ринсвинд, и се усмихни. Ринсвинд? Здрасти. Стой! Проклятие! Градски депорти. Опит за бягство. Патрицият, управникът на Анк Морпорк, може и да не бе особено справедлив или демократичен, но поне за първи път от 1000 години насам градът процъфтяваше. Най-вече защото той знаеше кой къде е през повечето време и какво жестоко наказание да му отреди заради това, което върши докато е там. Клетво нарушение. Кражба на кон. Не, господарю, не съм откраднал коня. Платих за него. Но с фалшиви монети, което на практика си е кражба. Какво да те правим сега, дребен измамнико? Да. Чакате арената, Ринсвинд? А отгоре на всичко идва и моралният позор от страхливото ти предателство спрямо посетител на този бряг. Срамота, Ринсвинд. Меч ли искаш за арената или копие? Аз... Разбира се. Можем да сме снисходителни. Да бъдем ли? Две, Рино. Една застраховка. Ей, вратата ми! Нищо и няма. Заповядай, Злорф. Гилдията на убийците са наши приятели. Дошъл съм за туриста. С теб се бяхме споразумели. Ти не крадеш. Аз не убивам. Аз ще го убия, а после ти ще го окрадеш. Ако някой ще го убива, първо трябва да говори с мен. Разкарай джуджетата от тук! Ти пък кой си? Казвам се Рерп и като представител на гилдията на търговците защитавам нашите интереси. Тоест, малкият човек. И от кога съществува тази гилдия, ако смея да попитам? От днес. Аз съм вице-президент по въпросите на туризма. И какъв е този туризъм, за който говориш? Не сме съвсем сигурни. Какво означава турист? Усмихнете се. Магия! Искам да слушаш много внимателно какво ще ти кажа. Иначе ще умреш. По нетрадиционен начин. Бавно и мъчително и престани да нервничиш, ако обичаш. Получих писмо от императора на уравновесяващия континент. Очевидно един от поданиците му си е наумил да посети нашия град. Очевидно иска да го разгледа. Ти ще бъдеш водач, Ринсвинд.
водач на този разглеждач, на този двуцветко. Погрижи се да отнесе от дома си добри впечатления. Какво ще отговориш? Кажи добре. Добре. Така. Благодаря, господарю. Благодаря. Защото би било трагедия, ако нещо злощастно сполети нашия гост. Би било ужасно, ако туристът умре, например, защото императорът държи на своите и може да ни заличи с един замах, което би било ужасно за теб, Ринсуинт, защото когато безчетният наемен имперски флот пристигне, нескритата разяреност на капитаните ще се посмекчи, щом видят, че твоята особа е все още жива и мърда. По лицето ти чета, че ме разбираш. Късмет. Да само още нещо. Сигурен съм, че няма да загърбиш задълженията си и да избягаш. Уверявам ви, че подобна мисъл дори не ми е хрумвала. Дали? На твое място бих съдил лицето си за клевета. Нека не те задържам пак. Олеле. Ти ли? Добре, добре. Предавам се. Извинявам се. Ринсуинт, ти се върна. Сигурен бях. Аз нямах избор. Невероятно, нали? Истинско кръчмарско сбиване. По-интересно е, отколкото си го представях. Усмихнете се широко. На тях ли да благодаря или на... Ти ли ги организира? Ти си бил, значи? Да, но си мълчах от скромност. Чудесно хвърляне. Да се махаме от тук. Къш. Абракадабра. Усмихнете се. Магия. Приспивно заклинание. Ела, да си вървим. Това е багажът ми. Една последна снимка.
Браво на теб.